Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте със социална мрежа Непоправимото предаване и с мен на непоправимата Милена Янинска. Поне до днес бях сигурна, че положението е безнадежно, докато твърдението ми не получи опровержение в лицето на този изпатил автомобил. Виждате го, оказва се, че няма нещо, което тиксото не може да поправи. И затова, ето, аз се поправих, поправете се и вие и да започваме. Социална мрежа, очаквайте! Как да поставим граници на детето с емпатии, без да го контролираме? Каква роля играят правилата при изграждането на самодисциплина? Психотерапевтът Димитрина Митрева за напътствията и ограниченията. Все по-често глобалната мрежа се използва като средство за набиране на хора и трафик с цел сексуална и трудова експлоатация. Какви са мерките за противодействието на престъпната експлоатация, говорят експерти. Социална мрежа, всеки ден от 15:30. Децата трябва да имат свободата да бъдат себе си, но само след като са научили правилата. Това е отговор на модерното либерално възпитание. Подход, който отрича ограниченията и толерира индивидуалността. Защо обаче все повече родители не са доволни от плодовете на подобен демократичен режим и в един момент се оказват безсилни пред своеволията и произвола на наследниците си? Как да подкрепим личността им, без да ги превърнем в егоцентрични, неконтролируеми чудовища, питам психотерапевта Димитрина Митрева. Добър ден! Добър ден! Така, Дими, да те питам сега нещо за възпитанието на децата, защото, нали, с тази тема започнахме. Защо е станало толкова трудно за родителите да поставят граници? Изобщо, това твърдение вярно ли е? Ами, всъщност да. Всъщност да, има един такъв либерализъм, има много, все повече и повече съвременни тенденции, които се опитват да убедят родителите, че е нужно да има повече свобода и повече пространство. От една страна е така. И това, което аз забелязвам, че много родители в опити си да бъдат либерални, всъщност не поставят съществени граници. Те не поставят структура и рамка на децата си. Малко криво разбрано стана тази либерална вода. Някой каза да бъде свобода и всички казаха айде и никой не разбра точно за какво става дума. Да, така е. Като се тръгна от привързаното родителстване, много порочна практика, според мен, поне от това, което виждам като резултати в кабинета си. И, нали, съответно се премине при всякакви форми на либерализъм и, разбира се, последните изследвания и проучвания показват, че прекалено либералните отгледаните деца всъщност са изключително неадаптивни на нови ситуации, на стреса, на структури, организации, като, например, детската градина, училище. А те са много по-тревожни, много по-трудно разпознават и преживяват емоциите си. Откъде идва това? Защо така се получава? Ами това идва, защото всъщност ние се срещаме с правила, с рамки и с структури в всички аспекти на живота си. Като тръгнем от шофирането, където има основна рамка да сложим колана, когато тръгнем да шофираме, и основно правило, и преминем през всякакви други ситуации, детска градина, училище, дори още в яслата, след което университет, след което работа. Живота е така устроен. От друга страна обаче някои родители пък влизат твърде много в темата за структурата, за правилата и започват да налагат прекалено много правила за напълно излишни неща. Тогава става едно и всъщност родителите започват да ограничават това, което не би следвало за доброто психологическо развитие на детето да бъде ограничено, и същевременно обаче да забраняват някакви неща, като например превръщат в голям проблем, ако детето се прибере изцапано от детска градина или от училище. Сякаш няма перал, на която да изпере всички тези дрехи. Как родителите да намерят задната среда и да не се лутат от едната в другата крайност, защото това, което ми разказваш, ми звучи повече като объркани родители, а не толкова като объркани деца. Всъщност, обърканите деца винаги са симптом на обърканото родителстване и на дисфункционалността в семейството и липсата на добра комуникация между родителите. И понякога точно заради тази липса на добра комуникация има и проблем с границите и правилата при детето.
Но по принцип това, което е добре да знаят родителите, когато си говорим за граници, правила, въобще за рамката и дори и за наказанията, е няколко основни аспекта, в които би следвало да наблюдават или да съблюдават те да бъдат наложени. От една страна, това са тези граници, които не търпят възражения. Те са категорични и са свързани с безопасността на децата. Но и тук има криво разбиране. Сега говорим за най-важните граници, които трябва да бъдат поставени на едно човешко същество. Базови. Като, например, безопасността. Оттам нататък има и други граници. Граници, свързани с личното пространство на самото дете. Също така граници, свързани с неговото собствено тяло. Граници, свързани с контактите му с другите хора. Това все са граници, които родител в тези големи сфери, те са много големи сфери, да налага. Но първото е най-базовото. Добре, нека тогава да си поговорим за него, безопасност, какво включва тя и по какъв начин да му индикираме, защото аз съм чела в много така статии разпространени, че има разлика между това да кажеш не прави това, ще паднеш, или внимавай, опасно е. Тоест и при налагането на граници явно има някакви правила, които са по-здравословни и не чак толкова. Да, тук вече може да влезем в много финната динамика и много финни детайли за това как се налагат правилата точно, но ако тръгнем от по-горното ниво, въобще за какво по отношение на безопасността да бъдат наложени. А тук става въпрос за всичко, което е по някакъв начин опасно за живота на детето. Става въпрос за юти, за котлони, за контакти, в които, нали, защото това почва от много ранна детска възраст, в които децата може да бъркат, за някакви неща и игри, свързани с тока, с ножове, с оръжия. В някои семейства също в дома се държат и оръжия дори. Да. Огнестрелни оръжия. Така че става въпрос за тези базови неща, височините и така нататък. Но да, в отговор на въпроса ти как се налагат, не се налагат през негативни сугестии. Защото родителът така или иначе сугестира своето дете и това го прави всяка майка още от преди детето да се роди. Хубаво е тези да бъдат позитивни сугестии, но пък да не, по-скоро да не е пък другата крайност, подхода от рода на ами мамо, искаш ли сега да не пипаш ютията, може би е по-добре да не пипаш ютията. Тоест няма причина следствена връзка. Добре е детето да знае защо не е добре да пипа ютията, но това да не бъде съотнесено към него. Ти ще се изгориш. Например, човек може да се опари. Дори понякога не е толкова опасно родителя да позволи на детето мъничко да се опари, за да може то да го преживее през себе си, защото тялото има памет и тогава детето ще разбере. Тези неща се въвеждат така. Например, дръж се здраво. Дръж се здраво. Тоест, ние не обясняваме на детето колко безкрайно опасно и че сега като се покатери на тази парзалка може да падне, пък си щупиш крака, пък ще те водят с пирго, защото някои родители създават цял сценарий. Да. По-скоро помагаме на детето как да се дръж пази. Дръж се здраво, ама как да разбере защо да се държи здраво? Да, да. Тези неща при всички случаи се обясняват. Тук има вероятност човек да падне. Затова е добре да се държи здраво, за да си здрав и да бъде всичко наред. Нали, малко по-позитивна е тази формулировка, но отново се обяснява. Тук има вероятност човек да се изгори от ютията и това много боли. Затова е добре да стоим надалече от нея. Стой надалече от нея. Супер. Това е по темата за безопасността. Да. Всичко, което касае здравето и живота на детето. Дай сега за тялото. Да, тялото е много важно, но само още едно нещо по отношение на безопасността. Каква грешка правят много родители? Те забраняват на детето всичко, което е свързано с това да изградат устойчивост, да изградат независимост. Те започват да го превръщат в страхливо. Затова аз казвам, че тук формулировката не е недей да се катериш. Формулировката е дръж се здраво. Идеята е как да научим детето да се държи, а не как да го накараме да се страхува от това. Това беше много важно. Да, уточнение. Да, абсолютно. Що се отнася до тялото? Тялото, всъщност, то границите с тялото са много важни. Те започват още от най-ранна детска възраст, още от когато майката е редно да започне сама да въвежда тези граници по отношение на себе си. Всъщност, тук говорим за една взаимност в границите. Тези граници са за теб, но те са необходими и за мен като родител. Говорим за голото тяло. Да, за голото тяло. Говорим за тоалетните навици. Например, ходенето до тоалетна на затворена врата. Къпането на затворена врата. Някакви правила в дома. От колко години това още следва да се въведе? Защото, нали, все пак бебето се кърми, някой си кърми децата и до 3 години. Там... Което само по себе си е изключителна патология. Тези деца си имат своите изключително големи проблеми, но това е една друга тема. Това е абсолютно друга тема. Добре, няма да. От колко години трябва да въведем граница между майката и детето във връзка с голотата на тялото?
По принцип е добре от година, година и половина майката да внимава за своите собствени граници. Тоест, вече не е добре да бъде гола, буквално гола пред детето. Добре е да затваря вратата на тези помещения, където това се изисква, в ситуации, в които се изисква. Ето това е една много важна граница. След това е добре детето след 3-4 годишна възраст също да има тази граница за себе си. Тоест, то да не се показва след 3-4 годишна възраст също голо пред родителите си. Не, така то ли? Няма как да не се случи, да не се покаже. Да. Говорим за ситуации, в които, например, отива по малка, по голяма нужда. Нали? Това е едно лично пространство. Всеки е добре да има там своето лично пространство. Без значение дали е възрастен или е дете на 4 години. А родители, нудисти, как това с родителите нудисти много е друга тема. Защо? Ще кажа веднага. Да. Защото при родителите нудисти това е принцип. Тогава родител е гол пред всички. Перверзията всъщност идва тук, когато аз съм гола само пред теб, ако ти си моето дете. Нали, това е нещо, това е нещо тайно, това е нещо специфично и то е само между мен и теб. Докато при нудистите това е много особено и отношението им към целия свят въобще. Те са голи пред всички. Добре, благодаря ти, Дими. Продължаваме с едни голи-голи реклами и след това социална мрежа се връща обратно тук.